Здравейте, в началото на този епизод ще се опитам да ви обясня как работи шифриращата система. И като ви говоря за шифриращата система, не разберете само това, тази част, а разберете цялата система по три. Тоест, аз ще обясня как една част от нея работи, но всичките работят по абсолютно един и същи начин, като първата част. Тоест, това, което ви го обяснявам, трябва да се го умножавате горе-долу по 3. За да разберете сравнително с какви размери и числа работим. Да. Тук имаме 26. Всъщност са малко повече от 26, тъй като тук накрая имам малко екстра, но тях просто ще ги премахна. Но по принцип, тук имаме 26 реда от сортиращи системи. Всеки един ред отговаря на определен бит. Тоест на определена комбинация. Като във всеки един ред ще има 26 букви, ето ги тук горе са, по азбучен ред са наредени, във всеки един ред горе в хопърите ще има цялата азбука, подредена по азбучен ред, тук не знам къде е вляза. И съответно, когато даден бит е включен, примерно този, всички букви ще влизат само, т.е. всички букви, които са подадени от клавиатурата на интерфейса по-нататък. Този случай ще може само една на всеки един бит, но няма значение. Та когато се натисне буква, тя ще стига до тези хопъри и ще започва от тук насам. И винаги ще влиза само в този или в който всъщност, къде всъщност е изключен торча, т.е. който бит е включен. В случая този бит е включен, съответно всички букви, всъщност под всички имам предвид само една, тъй като при следващото натискане този торч се премести на този. Та буквата влиза тук. От тук тя влиза в този дропър, който я пуска по тръба от бариери, така че да не се загуби някъде във въздуха. И я пуска до ето този хопър. И този хопър всъщност представлява просто серия от други хопъри, които са свързани отдолу под тях. Има свързани сортинг системи, като буквата, както и да се казва, примерно тя може да е всяка една от тия букви, примерно D, започва да преминава от тук. Преминава насам, докато отдолу не мине през буквата D, която е тук. И когато мине от тук, тя няма да продължи, ами ще се съкне. И ще влезе в самата шифрираща система. След като влезе в системата, тя съответно ще дойде в този чест и това е съвсем нормално. Но освен това, тя ще подаде сигнал, ето този ред на торч ще премигне и тук ще, всъщност ще се промени на друга буква, на която аз всъщност искам. Надявам се да ме разбрахте идеята. И по този начин, за всеки един от тези битове, всяка една буква може да се промени в друга буква, в зависимост от това, коя буква сложа отдолу в диспенсера, т.е. в дропъра. Тук също така не трябва да изпускаме момента, в който всъщност трябва буквите да са по двойки. И след малко, когато премина в екселската таблица, където ми е всъщност шифъра, ще ви обясня точно как е направено всичко. Но в случая, за да работи като кодираща и декодираща система едновременно тази машина, трябва буквата А, примерно ако да речем, че ето, тук е буквата А, и тя се променя на буква Д. Примерно, ако е избран този бит, буквата А влиза от тук и се сменя на буква D, т.е. от тук ще излезе буква D и ще продължи нататък към другата система. Само че трябва задължително буквата D, която е ето тук, да се декодира като буква А, т.е. тук отдолу да има буква А. И т.е. ние трябва да имаме 13 двойки, които да са напълно различни във всяка една комбинация, т.е. аз имам 26 различни комбинации. И шифърът всъщност, т.е. шифърът реално представлява 26 различни двойки от букви. Т.е. не. Не са 26 различни двойки от букви. Доста повече са, но мисля, че ме разбрахте идеята. Да. Нека се прехвърлим в таблицата, за да ви разясня малко около шифъра. Бях ми стане малко по-ясно. Тъй като днес не я се забърквам като го обяснявам, малко ми е сложно да го обясня това. Но реално е доста просто и се надявам все пак да го разберете. Ето ни тук в екселската ни таблица.
Сега, ето това тук, цялото е нашия шифър, който трябва да вкараме в Minecraft. Не съм сигурен точно как ще го вкарам. Може би ще извикам някой приятел да ми помага да пишем буквите, тъй като реално ние трябва просто да слагаме във всеки един дропър по един ред от букви. Тоест, не във всеки един, но във всяка една сортираща система, която съдържа 26 всъщност малки сортиращи системки, трябва да се слага във всеки един дропър тази. И всички букви трябва да ги сложим в дропъри, реално. Под този ред, както съм ги написал тук. Така че най-вероятно ще извикам някой приятел да ми помогне просто да ги нанесем, тъй като това ще ми отнеме изключително много време. Даже може да не е един приятел, а? Така че, да. А сега, нека да ви обясня как всъщност работи този шифър. Не се обърквайте от тези 26 и тези единици, които са тук отдолу и от ляво, т.е. от дясно. Няма да говорим сега за тях. Тях ще ги обясня най-накрая. Те не са нищо важно, така че не се бъркайте от тях. Та реално, тук какво имаме? Тук имаме една главна линия, която всъщност са ни горната част на... Това е симулация на една сортираща система всъщност. Та горната ни част са буквите подредени по азбучен ред, по същия начин както са подредени в хопърите горе, ако сещате. А тук отдолу са 26 различни комбинации. Всеки ред е различна комбинация, които трябва да прехвърляме в дропърите. И съответно, както виждате, тук всъщност има доста тенденции. Всяка една буква я има само веднъж на всеки един ред и на всяка една колона. И по този начин всъщност аз съм сигурен, че имам 26 различни комбинации. Но това не са просто 26 различни комбинации, а са 26 различни комбинации с двойки букви. Тоест, ако вкараме буква B в системата и е избран първият бит, тя се декодира като буква N. Но ако вкараме буква N в първият бит, къде е буква N, тя се декодира като буква B. Ако вкараме буква H в системата и е отключен третият бит, тя се декодира като R. Но ако вкараме буква R в системата под третия бит, тя се декодира отново като H. Разбирате ли ма? Тоест всичко тук е написано по такъв начин, и че всяка една буква е свързана с друга буква. Няма буква, която не е свързана. И за да си направя проверката, всъщност точно за това съм използвал тези единици. Това са просто едни глупави формулки. От Excel ги използвах. Така че да видя дали всяка буква, т.е. всяка една от тези единици, е всъщност броят на буквите във всеки един ред. Т.е. това квадратче тук ми търси буквите А в първия ред. Както виждате, има само една буква А в първия ред. А тези долу ми търсят буквите, броя на буквите в колони. Т.е. това е буквата А в първата колона. И има само една буква в тази колона. И по този начин всъщност аз си направих проверка дали цялата ми логика е правилна и дали самия шифър е правилен. Тъй като ако някъде има две букви на ред или две букви в колона, това означава, че или някой от комбинациите ми се дубликира, или съм направил някаква грешка и една от буквите ми няма да може да се дешифрира. Така че това е ultimate, максимално възможният вариант за шифър, който се опитвам да направя, така че да работи като енигма машината. И по този начин всъщност едновременно тази машина ще работи като кодираща и декодираща машина, т.е. шифрираща и дешифрираща, тъй като напоследък доста започна да използвам кодиране и декодиране. Нека да променим малко думичките. И да, а това съм всъщност сами сбора от всички тези единици. Тъй като ако примерно съм въвел една буква два пъти или три пъти, ще ми излезе друга буквичка. Или ако някоя буква съм я забравил тук, ще ми излезе примерно 25. Това ми е допълнителна защита, че всички букви са на място. Просто реших да се проверя. Да. Ако ме питате как съм го написал, не беше трудно, въпреки че докато се сетя за този начин, тъй като аз просто започнах да търся тенденции. Започнах да търся, примерно, ако направих първите три реда и започнах да търся тенденции как се променят буквите. И като забелязах тенденцията, просто започнах да ги пиша набързо. След това го направих огледално и всичко се получи. Наредих се доста бързичко, след това ги проверих с единиците и това беше шифра. Въпреки че преди това започнах да пиша шифра по абсолютни луди начини, които просто щях да ми отнемат изключително много време и щях да поудея, ако бях го довършил по този начин. Така че съм доволен от това, което измислих. Наистина, по принцип е близко до акъла,
това, дето го направих. Не е кой знае какво. Само, че доста яко се заблудих в началото. Е, добре, нека се прехвърляме в Minecraft. Ще видя, ще извикам един-двама човека, ако трябва да прехвърляме всички тези букви в дропарите. И когато шифриращата ни система е готова, ще гръмнем. Защото тогава вече реално ще си имаме работеща Enigma машина. И ето ни след доста време, всъщност за вас не е изобщо доста времето, но за мен е така, едно стабилно, 2-3 седмици по-късно. Та, докъде сме? Ами, всички дропъри са запълнени, всичките 676 дропъра са запълнени и в момента системата работи. Съответно ще ви демонстрирам във всеки ден. Мисля, че да, сега ще ви демонстрирам. Това тук не огледайте с репитерите. В момента тествам различни видове транспортинг системи, както виждате. И съм изключително разочарован от това, което открих, но работя по една интересна идея. Та, по принцип, единственият недостатък на тази система е, че е много голяма. Съответно, айтемите, когато минат през нея, ще им отнеме супер много време. За момента на една буква се шифрира за 10 секунди през една такава системка. Т.е. тя ще мине за около 30-40 секунди през всичките 3. А отделно имаме още една система да добавим, така че не ми се чака по една минута на буква да се дешифрира, въпреки че все пак всичко това е с чист редстоун. Нормално е да е бавно. Но все пак ще се опитам да го направя възможно най-бързо. Да, в момента всъщност ще ви покажа как работи тази система. За момент съм активирал първият бит, смисъл откамахнах редстоуна. И ще вкарвам буквите в него. Ще напиша SK down и съответно те common блокове ни гледайте, смисъл те не ми трябва, те просто ми казват кога е стигнала буквата до края. Та, ето тук ще се запише кодът на SK down и след това ще вкараме кода и би трябвало отново да ни изпише SK down. Сега ще видите как стане. Горе-долу мисля, че ще ми отнеме приблизително 4 секунди, тъй като и аз допълнително ще се бавя с слагането на буквите, но сега ще видим. Така, слагаме ето тук горе буквите. Първо трябва да я напишем думата. В случая ще напишем SK down. Къде е S? S. Така. Сега чакаме да се дешифрира. Ключката тръгва. И сега трябва да вкара буквата. Хоп. S се дешифрира като G. Добре. Сега да видим K. Къде е K? Хоп. Така, чакаме. Това ще не е доста време всъщност. Ето я. Ключката минава, взема я. Оставя. Сега, следващото е SKD. Слагаме D-то. Тя всъщност доста бързо ще се сложи. Ето тя вече е тук всъщност. А ключката доста повече ще се бави в случая. Тъй като съм го направил така, че дори и последната буква Z да може да вземе. Смисъл, може би разбрах кой как. Та, за сега кодът не е GWP. Така. SK. Къде е Ото? Ето го Ото. Така. Нека да се оставя място тук за буквичките. Мога да слагам W-то, мисля. Ето го W-то. Чакаме, то сега ще е тук чак накрая. Даже мисля, че точно когато мина ключката, тук ще го вземе. Хоп. И последната буква е N. Който аз написах реално ника с букви. Нека да изчакам последната буква. Ето ми кода. Кодът ми е GWPCKB. Сега много е важно да ги взема по абсолютно същия ред, по който са пристигнали в този дропър и да ги върна обратно в системата. По този начин реално ще разберем дали тази система, освен че кодира името ми,
може и да го декодира, т.е. от този код да ми изкара отново моя никнейм. И нека пуснем първата буква. Първата буква тръгва през системата. Чакаме майкарта. За момента, както идете бавничко, все още не съм завършил напълно системата. Тоест, транспортинг системата. S. Започваме да пишем името. Нека сложим втората буква. W. Чакаме. K. Така. Сега ще напишем ето. Само секунда. Между другото, това е първото пускане на самата машина. Ай, няма ходя пак до там. Пускам Auto, мисля. Мисля, че са падало. Така. Нека да ми изпиши само долу. Пускаме в момента N, мисля. В смисъл, ние пускаме Kado, но трябва да ни декодира като N. Нека да погледна, да видя дали има някакви бъгове. S, K, da, Down. Сега тук трябва да стане W. Ето го. И сега пускаме вече N. И машината успешно кодира и след това декодира моят ник. Точно това трябва да се случи. И при финалният вариант, когато всичко е свързано. В момента тествах само първият бит, но ето и никът ми. S, K, Down. По-нататък всичко това ще е свързано към лампички, към самия интерфейс на машината. Съответно няма да ги слагаме така на ръка буквите. Ще си имаме клавиатура, ще си имаме отделно табло с лампички и като натиснем някоя буква от клавиатурата, просто ще светва примерно лампичката на дешифриращата буква. Това е цялата идея. За този епизод не мисля да правя нищо повече. Задачите ми за следващия епизод са да свържа дисплеите към тези дисплеите към роторите, съответно да ги синхронизирам и да сътворя великата транспортинг система. Тоест ще трябва да пренаредя всички, цялата тази система трябва да се пренареди и да добавя в нея транспортинг система, която е достатъчно бърза, така че да не ми бави по 10 секунди на предмет. Надявам се да успея да го забавя поне до т.е. да го забързам поне до 5 секунди на предмет. С ето тази интересна системка. Тази система е направена изцяло от дропъри. Няма нищо скрит по нея. И реално тя работи с един доста интересен Redstone бък, който за момента не е фикснат. Мисля, че и в 1.9 няма да е фикснат. Трябва да го тествам. Но, независимо колко е дълга тази система, може да е и 300 блока, винаги за един тик, т.е. една десета, всъщност една 20-та от секундата, ще се транспортират предметите през всичките дропъри. Тоест, когато сложа тук някакъв предмет, айде не слагам букви, ще сложа една Redstone лампа и се включи по определен начин системата, предмета преминава през абсолютно всички дропъри за част от секундата. Тоест, преминава за една 20 от секундата през всичките дропъри. Тоест, това ако го направя 300 блока, то отново за част от секундата ще ми транспортира предмети. И ще се опитам тази система да я имплементирам, не точно тази система да е, по-автоматизиран вид на тази система, който ще ми вземе горе долу 3 по 3 местенце, да го имплементирам между тези сортинг системи, така че за всеки един предмет да се транспортира за една 20 от секундата, след като бъде влязъл в системата, и да продължава нататък. Което по принцип е едно голямо предизвикателство, тъй като ще ми се наложи да разделя тези системи на по-голямо разстояние. И ще видим как се получи. Тъй като до сега не съм ползвал тази система. За първи път изобщо правя всъщност Enigma машина, е нормално. Всичко дома забърква мега много. Така че това не е работа за следващия епизод. Надявам се той да ви хареса, въпреки че доста забавя. Но както виждате, малко по малко завършваме машината. Вече официално машината не може да шифрира и дешифрира. Както видяхте току-що, си шифрирах ника и след това, като вкарах кода, си го дешифрирах. Успешно. Така че ще се видим в следващия епизод, в който може би ще видим един още по-завършен вариант на машината. Но сигурно вече ми хареса как става.
Аре, чао и до следващия епизод.